Ще си говорим ли днес? Осми влог. Осмо? Какво става при тебе? Работихме по приложението по сайта и се надяваме септември месец да е готово. Така по първоначални данни нещата почти са подготвени, почти са готови. Имаме само още 2-3 работи, които трябва да направим и не трябва на контролна група от 10 човека, за да тестваме приложението. Така че, който иска да се включи, да се включва, да пише. А днеска за какво ще си говорим? Какво ще се говори? Подготвен съм за всичко. Нека да го помисля, докато подкачаш. Добре. Принципно с дъмбели не е много хубаво така да се прави, защото много лесно може да си пременяш тежестта на дъмбела, къде да спрямо центъра на тежестта. Ама не си носили жилетката. Хайде да си говорим за прекаляването. Всички обичат да прекаляват. Или в мързела, или в тренировките. Окей, какво имаш предвид прекаляването? Например, в тренировките, как се прекалява най-често? Най-често е, че този поведенчески шаблон, който наблюдаваме, е, че когато започне някой тренира първоначално, в зависимост от това какъв му е начин на живот, какво на поведението, така, че се получава от 0 на 200 и се опитва да се работи на максимум още от старта. И това е нещо, което е характерно за повечето хора. Много малко хора успяват да балансират това, като стартират, да бъдат постепенни в прогресията си или дават газ до край, или пък не си дават достатъчно газ. И междинно ниво няма. Като си даваш газ до край, в един момент прекаляваш, съответно, и се изморяваш и се прекратява процеса, наложащо. А пък като не си даваш достатъчно зор, съответно пък се получава това, че нямаш прогрес и се демотивираш. И то тук идва тънкия баланс, толкова момент да балансираш цялото нещо и да си по средата, да не си свръхагресивен, но пък същевременно да не си свръхконсервативен. Истинската сила е баланс. А ти що подкачаш днеска? Защото съм малко татуиран. А ти се уча да не прекалиш със статусите в един момент? Не. Никога не можеш да прекалиш статусите. Това от нещата, колкото повече, толкова повече. Не, всичко майтапа на страна, но това ми е последно. Аз вършвам ръкава и после нямам намерение да правя каквото и да е. Защо не ти вярвам? Аз между този татус и последния ми татус, в смисъл, говоря за ръкава, и този ми беше последния. Минаха 8-9 години и по принцип аз нямах намерение да си правя нищо повече. Имах намерение да оправя този и този, който ми е на гърдата. Но като дойде в момента да го правим това, защото участвахме на Тато Експото, и момчето ми каза, трябва ми чист шаблон, така че почваме от другия край и общо взето това беше. Това беше причината. Иначе нямаше въобще нищо да си правя. А защо не трябва да прекаляваме с тренировките? Защото като във всяко едно нещо, когато прекаляваш, се вманиачаваш в това нещо и това нещо почва да ти хаби от времето за близки, за тебе, за приятели, за връзки. И като цяло, когато се обсебиш от едно нещо, това ти влияе на останалата част от живота. И тук идва въпроса дали можеш да си платиш цената на това нещо, която цена е свързана с това да не се срещаш толкова много с близки, да не обръщаш толкова много внимание на себе си или на близките си, да пренебрегнеш някои неща покрай теб заради тренировките ти. И в един момент каква е ползата от цялото това нещо? И тук нека да разгледаме два случая. Сега имаш случай на човек, който е на 25 години, чиято основна идея да започне с тренировките, малко се стегне, малко се тонизира и малко се вкара в форма. Ако се вманечи в това нещо и той през този период започне да спре да обръща внимание на по-важните неща, да обърне внимание само на тренировките, каква ще му е ползата за това? Да, направи някаква форма за лятото, обаче той през това време е зарязал приятели, зарязал социални контакти с момичета, с момчета, зарязал е вниманието върху себе си, освен за тренировките. И в един момент цената, която плаща, е много по-висока от това, което получава като награда, именно формата. Обаче, ако разгледаме другия случай, човек, който е примерно с здравословен проблем, който започне да си променя навиците, започне да тренира с цел си подобри здравето, то тогава може би е по-редно за известен период да влезе малко по-сериозно и да пренебрегне някои от не толкова важните му неща, като например да излезе всяка сълчи с приятели.
защото здравето му страда. Да. Така че много е важно в контекста на какво преценяме, какво е прекаляване, какво е всъщност норма и кога прекаляването е полезно и кога прекаляването не е полезно. Но когато сме относително здрави, прави хора, които се опитваме да си наредиме живота и баланса в живота, цената на това да се обсебиш с тренировките трябва да има някаква стойност за тебе. Ако тази стойност е просто да изглеждаш 2 месеца в годината по-добре, лично за мен това не се случва. И на мен не ми се струва. Абсолютно. Обаче ако целта ти е примерно да влезеш в подготовка за състезание и да участваш примерно след няколко години на състезание, то може би тогава цената малко се повдига. Стойността се Цената е същата, но стойността се вдига. Някой ми каза, че стойността да състезаваш в България не си струва дори. За състезание по бодибилдинг ли? Културизъм. Да, не бодибилдинг. Сега, за мен още 2019 година, когато се състезавах, си го видях, че още тогава не се заслужава. Нали аз. Да кажем, че тогава се представих на повече от посредствено ниво, при факта, че вкачиха в горната категория и трябваше да играя с по-горните състезатели, защото видиш ли ти в нашата категория не сме били достатъчно състезатели. Друга тема. Това няма да го коментирам, но това ми остави включително горчив вкус в устата и заради това аз спрях тотално с бодибилдинга в България, но като цял бодибилдинга е доста солитен и егоистичен спорт и трябва да имаш много сериозна подкрепа от близките си, ако искаш да го практикуваш за постоянно. Трябва наистина някакси ползата ти от самия спорт да е много висока, за да си заслужава това, което даваш, защото само човек, който не се е подготвил за бодибилдинг състезание, не знае какъв гърч е това. Това са по 2 часа кардио ежедневно, по 6-7 тренировки на седмица. Аз бях на 6 тренировки и бях на 40 минути кардио и ми идваше в повече. Нали, бях в прилична форма, когато почнах подготовката. Затова бях на толкова малко тренировки и на толкова малко кардио. Но в един момент, когато дефицитът удари, когато храната ти стане малко и когато сънят ти започне да страда заради това, че ти просто физически не си възстановен от цялото това нещо, тогава може би не си струва това, което плащаш. И тази обсебеност и тази крайност не е полезна за нищо друго, освен да си докажеш сам на себе си, че можеш да го направиш. Ела, имам си сертификат, не сертификат, диплома си имам за участието. Сега видим дали ще се претрепя, че това е бая височко. Ви дали новия Спайдерман? О, да. Добро е. Добре. Тройката и четвърката ми са ми на едно ниво. Това си говорихме с Фифи дали тройката е по-добър от четвърката или обратното, ама май са на кантар. Караха малко повече драма в Питър. Повече драма. Да, направиха го повече да бъде близък до средностатистическия млад човек, който му е завършил гимназията и започва да се бори в живота. Много е. В смисъл, от тази гледна точка наистина е много добре. Повечето тренировки означават ли повече прогрес? Трябва да го гледаме този въпрос от гледна точка на това, защо вкарваме повече тренировки. Имаме ли необходимостта от повече тренировки и какво ще постигнем, ако вкараме още една допълнителна тренировка в седмицата. За сметка на това ги оставим същия брой и като си удариш чертата, ако си обикновен човек, който тренира, обикновено 3-4 тренировки са ти повече от достатъчно. Като по 3-4 тренировки много хора разбират, това не е ли малко, това не е ли доста рядко, примерно с 3 тренировки, аре 4 малко се ядва. Но да кажем, аре 3 тренировки не са ли малко на седмица. Ако правиш достатъчно интензивно и наистина работиш близо до отказа и наистина имаш чувството, че си постигнал нещо в самата тренировка, 3 тренировки са ти достатъчно. И това казвам като човек, който се готвя за състезание по трибой с 3 тренировки на седмица. Така че, нали, що може да се подготвя за състезание с 3 тренировки, значи някакси идеята за 6 тренировки ми е малко повече. Особено за хора от генералната популация. Да, има следното нещо. Хора, които нямат физическото време да влязат 2 часа в залата. И имат примерно 30 минути свободни вкъщи. В такъв случай 6 тренировки в седмицата вкъщи 30 минути, но 30 минути хубаво така си поработиш. Да, има смисъл. Но ако разгледаме въпроса от малко по-различна гледна точка, повече тренировки като това да правиш всеки път по-тежки тренировки. Нали? Примерно да правиш 6 тренировки, ама 6 мощни тренировки. Това има смисъл само при хора, които наистина са в подготвителен период за състезание за нещо. Когато наистина се опитват да развиват невропластичност, примерно ако е за някакво състезание, което е атлетично състезание. Или пък да развиват честота на тренировките, за да могат да стимулират мускулите да растат, ако е примерно за състезание тип за физика. Така че в такива моменти ползата от повечето тренировки пак струва някаква цена, но тази цена е оправдана заради това, че се готвим за състезание. Аз имам една позната, която много често прави кардио от типа бягане в гората и така нататък, защото тя доста често ходи на състезания
и тя всеки дневно тренира. Даже и показва, че на моменти има и контузии, които се появяват. Въпреки това продължава да тренира. Тук вече си имаме ясните индикатори, че може би прекалява. Между другото, това е много свързано с много често срещано така наречения RED синдром. Това е Relative Energy Deficiency синдром. Много често е при момичета. Обикновено забелязвам, че има по-голяма честота в пролетните месеци, към края на пролетните месеци. Обикновено от момичета и от момчета, които са с малко позагубили форма. Тогава са ми най-често пациентите идват с такива оплаквания. Така че горе-долу като дойде април-май месец, нали, март-април-май месец, и като дойде някой, който казва, боли ма пищяла, директно го пращам на скенер да видим какво се случва с този пищял, защото най-вероятно си е докарал стрес фрактура. Към етапа на страна, ето това е един сериозен пример за това, кога изпадането в крайности е вредно. Да кажем потенциалната ситуация. Ти си човек А, мъж, жена, няма значение. Човек А, който така примерно е позагубил форма и се опитва да се вкара форма за лятото. Обаче се сеща, че лятото е след 2 месеца, пък той не е почвал да сваля и според него трябва да свали 10 кг. Според него имам предвид човекът А е решил, че трябва да свали 10 кг. За 2 месеца, без да си правил никакви тренировки последните 2 години, без да имаш наличните мускулна тъкан, която да изразходва енергия, е много трудно да свалиш така от нищо, освен ако не почнеш да гладуваш. И почваш да гладуваш. Обаче килограмите не почват да свалят толкова бързо. Решаваш, че трябва да почнеш да правиш кардио, защото видиш ли ти, кардиото трябва да е единственото нещо, което сваляме с него килограми. И се получава така, че кардиото по принцип е относително скъпо за организма действие. То гори много калории за кратко време. Изгаряш много калории и същевременно пък си в дефицит заради диетата, защото искаш да свалиш килограми. И какво се получава? Че организма започва да страда и започва да не може да компенсира загубите между тренировките. В следващия момент добавяш още една тренировка на следващия ден, на следващия ден още една, на следващия ден още една и хвостите започват да губят плътност и се получават малки напуквания най-често по пищяла, големия пищял. Разбира се, това може да се случи на много различни места в тялото, но най-често е големия пищял и това е причината, защото като бягат най-голям стрес се оказва върху тази кост. Та да, когато дойде март, април, май месец и почнат да се оплакват с болки в предната част на пищяла, обикновено говорим за стрес. Фрактура на базата на RED синдром. Аз даже когато преди години бягах, не толкова интензивно, точно там усещах напрежение и спирах. Между другото, това е курса на FIFA, който карам в момента. Точно това говорят, че стрес фрактурите, макар че не са срещани при професионалните спортисти, все пак се срещат и по-често се наблюдава при хора, които са general population, особено в месеците, когато започне да се повишава рязко интензитета, без да има някаква кондиция преди това. А има ли значение температурата? Защото и зимата го правят някои. Температурата не е толкова основен фактор, колкото по-скоро това рязката промяна на обема. Без да си кондиция за него. Между другото, доста хора ме питаха вече за наколенките и за колана. Моя съвет е не си купувайте от сайта, от който съм си купил аз. Казва се Village Hidden in Iron. Има доста аниме простоти в него. Обаче са много скъпи. Качеството им не е някакво супер високо. Вършат работа, но реално погледнато за тези пари, които плащаш, може би има по-добри варианти на пазара. Това сега не разбрах, иронично ли беше или... Не, абсолютно легит. В смисъл, абсолютно легит се. В смисъл, аз за това, колана и за накитниците бях щал 500 и кусур лева. Пилот ли си, бе? $350. Вау. Да, и беше бати смисъл. Да, верно, вършат работа, нали, аз преди това тренирах сетки на коленки. Дето сега ги ползвам за лакти. Обаче за $350 вате, можех да си купя. SBD не можеш да си купиш за тия пари, но не ми и трябва SBD. Ама защото Наруто Дава повече сила. дава повече сила. Кога разбираш, че си прекалил с тренировки? Това е трудно сам да го разбереш това. Особено ако нямаш перспектива и ако си, нали, те първо влизаш в залата, много трудно да го разбереш. И по-скоро някой трябва да ти го покаже, ама трябва да ти го покаже по такъв начин, че да не се обидиш. Същевременно пък като си прекалил, после пък всяко едно намаляване на обема интензитета, че се струва едва ли някакъв регрес. А то всъщност не е така. В общи линии, като хора от генералната популация, обикновено разбират, че са прекалили, когато това почне да им влияе на останалата част от живота по осезаем начин. Защото когато им влияе но неосъзнато и неосезаемо, не го разбират толкова много. Да, например, с мене си отивам на почивка 2020 година. Там бяха отворили залите след ковида и отивам на почивка. Аз на почивката от 10 дена, примерно на почивка, 4 дни ходих на фитнес. И като отидах сутринта на фитнес, примерно пътувам докато стигна до залата, правя си тренировката 2 часа, връщам се и то половината ден е отишъл. Хората с мене, съответно, казах им, не се съобразявайте с мене, но ако трябваше да се съобразяват, това означаваше да ходим на плаж, примерно в 12:30, 1 часа те първа. Не сещаш, че това е много така тъпо.
И си даваш сметката в такъв момент, нали, назад във времето, с перспектива, че може би е било прекаляването и че може би е било нещо, което не е трябвало да правя. Но ето сега го разбирам и си взимаш полуката и продължаваш. Сега, като си кажеш почивка, отиваш на почивка. Да, може да направиш някаква тренировка, да се развиеш нещо, да отидеш да побягаш по плажа или нещо от сорта, но да отидеш с идеята да тренираш на морето или на някаква почивка да тренираш е глупав и е прекаляване. Убиваш вайба. Убиваш вайб. Така че ако си самостоятелен човек е много трудно да разбереш, че си прекалил наистина. Ако имаш някой човек, който е близък до тебе и нали, може да ти го каже по такъв начин, че да го приемеш, най-лесният вариант е това. Третия вариант е когато треньорът ти, ето примерно с Пешо, последния клип, който снимахме. Пешо играеше на смърт всеки път. И като започнахме тренировките, първоначално ми викат, добре, няма ли да е малко това? Той даже и това си го каза и в клипа. И в един момент, като се довериш на самия процес и видиш всъщност, че не е баш така, си даваш сметка, че може би си прекалявал преди. Сега, не изпадаме в крайностите, както казахме за Рет синдрома и за контузии, защото контузиите не е гаранция, че ще се предизвикат следствие на тренировките. Може да е следствие на това, че си паднал отвън или че някой те ударил. Да, когато прекаляваш с тренировките, тенденцията да имаш по-ниска координация между нервната и мускулната тъкан, по-слаба мобилност и стабилност на ставите и реално погледнато по-голям претекст да се контузиш. Но това, че се контузил, не означава, че си прекалил с тренировките. Ако прекаляваш тренировките обаче, е много вероятно да се контузиш. Как се справяш с отказите, когато си вложил много усилия? Нека го разгледаме така. Защо си ги вложил тези усилия и какво струва отказа? Защото ако усилията са били така, както казахме при първия човек, просто да направи някаква форма за лятото, може би да се откажеш не е най-грешният вариант. Обаче пък ако си вложил наистина много и трябва да се откажеш, защото това ти пречи страшно много, или пък не дай си Боже се случил някакъв здравословен проблем, тогава ти е ясно, нали? Имам здравословен проблем, трябва да се откажа за сега от това. Трябва да намеря друг вариант. Тоест, трябва да откажа този модел на поведение и да го заменя с друг модел на поведение. Който друг модел на поведение да не ми пречи толкова много на останалата част от живота. Ако е за състезание, е много трудно. Примерно Янис, последната си подготовка, буквално 5 дена преди състезанието си, преди мача си скъса ротаторния маншон. И нали сещаш, че ние правиме 16 седмици оф-кемп, после правиме 12 седмици кемп и буквално 12-та седмица, 2 седмици преди мача приключваме всякакви силови тренировки, той продължава само спаринги, само кондиция в залата с партньори. Буквално 5 дена преди състезанието, без да сме пипали щанги, без да сме всичко, което прави, той трябва да не се яви на мача, защото е скъсал ротаторния маншон. И в такъв случай единственият начин, който да го превъзмогнеш, това е подкрепата на близките. И да ти обяснят всъщност, че и да отидеш сега да направиш нещо, то това няма да е в твой плюс. Това ще обезмисли целият процес. Нали, аз това му казах сега, в крайна сметка, ако беше някаква по-минимална травма или дойде да отиде, да му да си скъртят главата и да си седне нали, на газа. Обаче с късен ротаторен маншон той не можеше да си дигне гарда. И трябваше да играе така. Това не става. И казах му, ще се контузиш повече. В смисъл, ще се контузиш повече и тогава, нали, операцията не ти мърда. Long story short, възстанови се, но не отиде. Да, беше тегаво, но не отиде. Но пък се оправи. А ти как ще се чувстваш в такива моменти? 100% ще ме гади. Примерно, когато ми беше сесията за изпита, имахме няколко кетч участия и аз съответно нали, не мога да отида на тези участия, защото трябва да чета за изпита. И да, много ми е гадно. Седя вкъщи, аз и чета поредния път, препрочитам тема, която съм чел 10 пъти и имам чувство, че я чета за първи път отново. Вместо да отида и да си направя кефа на мотосъбора, защото тогава беше на участие на мотосъбора, на откриването на мотосъбора нали, в София. Обаче си даваш сметка, нали, кое е по-важно в момента. Нали, обективно, кое е по-важно в момента. Да отида да загубя, примерно, един ден за самото участие и още 2-3-5 седмици тренировки, които да бъдат нали, за техника и за самото, нали, за самия матч, или да си взема изпита, за който съм учил 14 години. И някак си преценяш си нещата. Аз мога да ти дам пример. Вчера цял ден обработвах и в един момент си викам да отида ли са на лостовете или да не отида. И в крайна сметка си дал сметка, че по-добре отиди, разсей се малко, се върни и си довърши работата на по-пресна глава. Когато си преграл, ето ти ще изпаднал в крайност с обработката. Да, работа си правил, не си правил нещо, с което да скаташ, обаче в един момент продуктивността ти по време на работа става толкова ниска, че наистина по-добре да спреш, да си починеш малко и след 2 часа да се върнеш с много по-рефрешнат мозък, да можеш да вършиш работа, отколкото с тези 2 часа да направиш общо 3% прогрес. Да. И това да е. И пак да не можеш да продължиш. Коя е най-голямата грешка при треньорите, когато работят в генералната популация?
Това, което съм виждал аз нали, аз казвам само от моя опит спрямо колеги, които съм виждал как работят. Няма да казвам имена или нещо от сорта, защото не е професионално. Но това, което най-често се бърка е да форсираш някой човек твърде много. Голям процент от треньорите, когато става въпрос за персонални треньори, влизат в залата и започват да тренират хората по начина, по който те тренират в един по-сериозен етап. Обаче ти си състезател бил супер много време и си свикнал на тежкото натоварване, си свикнал на това да го толерираш това тежко натоварване и да си го търсиш това тежко натоварване, защото знаеш, че това тежко натоварване от теб те води до тук. Обаче даденият човек не знае как да калибрира това натоварване, не знае как да се натоварва, не знае как да изпълнява упражненията, не може да се координира. И реално погледнато, ако започнеш да го форсираш в такова нещо, няма да му направиш услуга, защото просто този човек не може да изпълни необходимия минимум да има полза от цялото това нещо. И по-скоро става на такова притискане. Това е нещото, нали, което съм забелязал най-много като грешка, че не се адаптират подходите за хора от генералната концепция. Защото аз съм примерно мъж на 40 години с две деца. Искам да вляза в залата, да се раздвижа малко, да си подобря общата кондиция. Не искам да правя 10 000 вида дроп серии, чит серии, интенсифайри и да атакувам мускул от 10 различни ъгъла и тренировката ми да продължава 2 часа и половина. Искам да дойда, да направя да bare минимум, който ще ми даде някаква полза за ежедневието и тая полза да не е, нали, само това, че съм се разкарал до залата. Все пак да има нещо положително. Явно треньорите се опитват да впечатляват по този начин. Ами, възможно е. Сега, когато бях групов треньор, имах и доста клиенти, които, нали, в края на тренировката ми казват, аз не съм се задъхал толкова много. Ами, да, ама това не е необходимо всяка тренировка да си на до край, защото ще дойдеш 2 пъти, ще те унищожат 2 пъти и на третия път няма да дойдеш, защото ще дойде много тежко или примерно няма да съм наспал сутринта и няма да дойдеш на сутрешната тренировка, защото знаеш, че моят тренировка ще бъде тегава. И се обезмисля цялото това нещо. Ако не можеш да си адаптираш нещата спрямо човека на момента, някакси се губи цялата идея на треньорство. Нали, всеки може да вземе готов шаблон от интернет и да започне да го работи и да работи на отказ всеки път. Колко време ще продължи това? Няма и 90 дни. 90-дневната диета. А както спомена за тия тежки тренировки, трябва ли да е тежка, за да е ефективна? Не. Знаеш колко много не обичам да цитирам проучвания, когато става въпрос за работа с хора и с клиенти, защото проучването е обикновено направено в изолирана среда, относително чиста, стерилна среда, която, нали, да бъдат така адресирани доста от вариабилност. Но дори науката показва, че когато си всеки път на максимум, това е контрапродуктивно в дългосрочен план, защото не можеш да смогнеш и се получава overreach синдрома. От към практическата част на нещата казахме, когато форсираш един човек твърде дълго, твърде много, той не успява да се адаптира, защото като е натоварен от предишната тренировка за днешната тренировка, много вероятно е днешната тренировка да не я направи като ходи. Това ще е окей веднъж, 2-3 пъти. Обаче в един момент ще почне да се казва, мам стара, аз отивам тренировка, чувствам се по-зле. След тренировка съм разглобен. Тренировките като отида обективно, уж трябва да работя на максимум, а мене ме боли всичко като работя на максимум. Не ми е приятно, не съм мотивиран. Днеска отивам, трябваше да клекна примерно с 100 кг, аз клякам едва с 95, защото всичко му боли. И това не е, защото не може да вдигне 105 кг, а защото е изморен. И в един момент си даваш сметка, че много по-оптимално би било за този човек да не ги правиш нещата всеки път на отказ, а да си градираш постепенно и в зависимост от това какъв тип човек е, какъв тип характер е и каква му е целта, да му даваш от време на време някакви чаленджи. Примерно аз много обичам сега за различни клиенти мои, особено които отговарят на този профил. Изненадващо на 4-та седмица. Бам! Отказ на клек примерно с 60% от максимума. Колко повторения могат? И с кефът. Или пък днес правим тежка единица с хората, които са по-напреднали, които са сигурни, че няма се контуза. Почват, нали? Градира, прави една тежка единица и после си прави някакви неща. Обаче това е примерно следствие на подготвящ цикъл. Примерно 4, 5, 6 седмици. Аз преди това си работя с този човек, да мога да му вдигна толеранса, примерно към това да прави повече повторения. Или да му вдигна толеранса към това да вдигне тежко, без да се измори толкова много. Така че всяка една тренировка на макс е контрапродуктивна. А както споменах, че вчера съм бил на лостовете, така бая потренирах и има мускулна треска и
Това означава ли, че съм тренирал ефективно? Мога да разглеждаме последния начин. Мускулната треска означава, че си направил нещо над стандартното и организма е реагирал, нали, с мускулна треска. До ден днешен не е напълно ясно каква е функцията на мускулната треска в човешкото тяло. Защото ако е с идеята да възпре дадено физическо натоварване, то мускулната треска трябва да се активира в момента, в който, нали, правиш даденото движение, а не 24 до 72 часа след даденото натоварване. Нали, малко се губи. Затова е причината, нали, да смята, че мускулната треска е по-скоро някакъв остатъчен механизъм вследствие на разпадане на някои от метаболитите и се е свързан с получаването, нали, на енергия за мускулите. Но означава ли, че като имам мускулна треска съм направил тежка тренировка? Да, означава, че съм направил тежка тренировка. Но това означава, че всеки път трябва да имам мускулна треска, за да получавам, нали, стимул? Не. И тук нека го обсъдим последния начин. Когато извършваш дадено действие, организма се научава на, както казах, координация между отделните мускулни групи, за да изпълнява даденото действие. Когато бягаш често, се научаваш как да се активираш мускулите на задното бедро, на глутеуса, на кръста, как да го координираш с размаха на ръката, как да вдигнеш коляното максимално високо, след което да стъпиш максимално интензивно в пода. Това е последователност от много различни движения, които трябва да бъдат координирани. Тоест организма се научава да ги прави тези неща. И когато се научи да ги прави тези неща, реално погледнато, вероятността да получиш мускулна треска става все по-малък и по-малък. Това означава ли, че като бягам много пъти, няма да получа мускулна треска в един момент? Не, може и да получиш някога мускулна треска, но най-вероятно няма да бъде толкова често и няма да бъде толкова интензивна, колко са били епизодите в началото. Сега да го разгледам на другия край. Аз вече съм бягал, натрениран. Имам така самочувствието, че всичко окей. Обаче отивам да клякам днес. Пак натоварва кръста, пак натоварва бедрата и задното бедро, пак натоварва глутеуса. Обаче разглобява тази тренировка и на другия ден съм смачка. Това означава ли, че аз съм детрениран? Не. Просто означава, че съм направил друг тип движение, към което не съм бил адаптиран и съответно организма реагира с мускулната треска. Ако продължа да клякам, най-вероятно мускулните трески ще станат по-редки и по-слаби. И дори да се появи, пак ще бъде по-слабо. Ако ли комбинираме двете неща, след бягане най-вероятно няма да имам толкова много мускулна треска и след клек няма да имам толкова много мускулна треска. Но ако продължа само с клека и после след време се върна пак на бягането, най-вероятно пак ще имам един-два епизода на по-силна мускулна треска. То и това при мен се случи. Тази седмица бях на почивка и бях във фитнеса, мръднах 2-3 пъти и не бях ходил на лостове от 1-2 седмици и точно явно това е било разковниче. И после те разби. Да. Да, нормално е, очаквано. Трябва ли да гоним всеки път мускулната треска? Не, защото тук се връщаме към предишната точка. Всеки път ли трябва да работя на отказ? Не. Обаче, ако търсиш всеки път мускулната треска, то трябва да тренираш близко до отказа. Всеки път или на отказ, за да я получиш тази мускулна треска. А в някакви други клипове си казал, че доста рядко хората наистина могат да стигнат до отказ, защото не се натискат. До истински отказ, да. До истински отказ много трудно да стигнеш. И то е обикновено да тренираш така до истински отказ и не съм сигурен колко човека могат да го издържат. Да. Нали, тук не говорим за волевия отказ, който е, нали, да си кажеш, ще го избутаме едва. Говорим за истински отказ с форсиране, примерно, нали, да си на състезание и да правиш с абсолютно целия си интензитет и с целия си майндсет да влезеш в самото движение и да го направиш това движение наистина на отказ. Защото по принцип волевия отказ зависи от доста външни фактори, нали, момент, състояние, компанията ти в момента, това колко си се надъхал и, нали, много неща, които влияят на волята ти в момента. И когато нямаш награда, волята ти не е толкова голяма. Обаче, когато наградата е свързана с това да се представиш добре на състезание, тогава си много по-склонен да наскочиш волевия отказ. Така че на въпроса, трябва ли да имам мускулна треска след всяка тренировка, за да прогресирам? Не. Аз не съм мускулна треска от супер много време. Не мога да се сетя кога имах последна мускулна треска. Имам ли прогрес? Да. На нещата, на които трябва да имам прогрес, имам прогрес. Нещата, които не ги тренирам в момента, като например клека, нямам толкова прогрес. Защо хората свързват болката с прогрес? Може би, защото болката е обективна. Имаш ли я, няма как да не те боли. Усещаш ли болка, значи те боли. Да, имаш го, налично е. Ясно е. И може би още от началото, когато не се развие според мен правилна връзка с тренировките, почва да се получава това, че в началото не болите. Гадно ти е, неприятно ти е, като ходиш на тренировка, имаш после мускулна треска, изморен си и става като един вид зависимост, че като те боли, значи си тренират. А той всъщност тренирал си и затова те боли. Нали? Променя се перспективата и перцепцията, че не е задължително да боли, за да си тренирал. И по-вероятно е, ако тренираш правилно, като тренираш да не те боли. Тя по принцип болката е неизбежна. Зависи сега.
Обикновено хората, когато влязат в залата, почват да усещат парещо усещане по време на самото изпълнение на упражненията, което е свързано, нали, с редица процеси, които са свързани там с обмяната на лактичната киселина и отделянето на калци и АТФ, и сега няма да изпадам в детайли. Но въпросът е, че това усещане се усеща като едно такова парене и напомпване. И ето имаш го, значи мускулът ти расте, защото си напомпан. И се създава илюзията, че без това нещо, значи не си тренирал мускул. Обаче имаш много различни методи, с които да си стимулираш организма. Така, например, ако отидеш да бягаш 30 минути, ще си стимулираш сърдечната дейност и мускулите на крака, и мускулите на ръцете, и мускулите на гърдите, и мускулите на гърба. Всички мускули ще ги стимулираш по друг начин и няма да имаш тази пареща болка. Ако отидеш да правиш скоци, почти, нали, интензивни скоци, като правих в началото, почти няма да усетиш някаква супер силна болка или натоварване. Но в един момент ще почнеш да забелязваш рядко се получава това, че няма да можеш да скочиш до тази височина. Да. Когато пък правиш тежки повторения с някои от базовите упражнения, обикновено не изпитваш толкова много това парещо усещане, а по-скоро усещаш общата умора на тялото. Ако направиш 3 тройки тежки с клек, най-вероятно ще се изпутиш качествено. Обаче ако направиш 3 12 на бедрени екстензии, пак са бедрата. Обаче ще усетиш по-скоро паренето в бедрата, а не толкова много общата умора на тялото. Ти дори на 20 000 крачки можеш да усещаш натоваряне на аддукторите, например. Може да усещаш много работи. Да. Обикновено се бърка това, че като имаш болка, значи си работил мускул. И може би това е причината повечето хора да бъркат идеята, че трябва да имам задължително болка, за да тренирам. Значи да разбирам, че от цялото това нещо травмите малко трудно може да се предотвратят, или? Трудно е да предотвратиш травмите. Трудно е да предотвратиш травма, когато говорим за контактен спорт. Защото обикновено при контактните спортове има много голям външен фактор, а именно контакта с другия партньор, опонент или каквото и да е. И там имаш този фактор. Докато травмите при индивидуалните спортове обикновено са свързани с пренапрежение и overuse injuries, и неправилно възстановяване и съответно анатомичните особености на дадения човек. Защото анатомично, ако не си предразположен към това да толерираш някои натоварвания, каквото и да правиш, никога не можеш да почнеш да ги толерираш по-добре. Ще можеш да почнеш да ги толерираш по-добре, но пак няма да можеш да ги толерираш спрямо толкова добре спрямо някой, който има тая предиспозиция. Нали, много хора забравят това момента с личните особености и генетичната предиспозиция към дадено нещо. Има хора, които просто си знаеш, те са генетичен звяр. Той човек го слагат в тая среда и той вирее. Друг човек го слагаш в абсолютно същата среда и той умира. Но взимаш човек едно и го слагаш в средата на човек 2 и човек 2 вирее в нея, човек едно не може да се справи. Защо? Защото реакцията му към тази среда е по-силна. Възстановяването му към тази среда е по-слабо. Както казах, анатомично не е пригоден за тази среда. И колкото и да не ни се иска да си го признаем, понякога просто не сме създадени за даден спорт. Е така, например, аз никога няма да бъда добър баскетболист. Що? Защото конкуренцията е свързана с по-високи хора от мен, по-атлетични хора, хора с по-голям размах на ръцете, хора с по-голям размах на дланта, хора, които могат много високо да скачат при динамична позиция. Неща, които аз колкото и добре да тренирам, няма да мога да достигна, колкото спрямо някой друг. Тут най-просто казвам всеки да си знае. Всяка жаба си знае гьола, грубо казвам. Да. Но е точно така. Сега има хора, които ми завиждат на мен, защото аз се справям с някои работи, но пък аз имам хора, на които завиждам, защото те се справят с други работи. Това е, нали, препратка към един от старите ни клипове. Не трябва толкова много да се сравняваме с другите хора, по-скоро трябва да се сравняваме с хора, които са малко по-добре от нас, но са горе-долу в нашия хабитус, нали. Имат сходно на нашите навици, имат сходно на нашата работа, имат сходно на нашето ежедневие. И като го виждаш, че този човек се справя малко по-добре от тебе, потърси защо се справя по-добре от тебе. Тези неща, поради които той се справя по-добре от тебе, ти можеш ли да ги направиш? Може и да можеш. Ако ги направиш, ще станеш колко добър, колко него. Да, супер. Значи не си правил нещо преди. Ама това е за по-скоро тези бойните спортове, контактните спортове, за индивидуално по-скоро със себе си трябва да се състезаваш. Ама точно това казвам. В смисъл, индивидуален спорт е примерно бягането на 100 метра. Убим, аз не мога да бягам 100 метра бързо. Но човек, примерно с по-дълги пръсци, по-дълги сухожилия на пръстците и с по-мобилна тазобедрена става, може да бяга много по-бързо от мен на същия размер от мен. И това аз няма как да го разбера. Трябва да направя рентген на този човек и да сравня. И да му направя AMG данни. И да му направя 15 000 изследвания, за да видя, че той е по-добър от мен. Аз го виждам. Не ми трябва. Не ми трябва.
Малко се откривих от темата, но общата идея беше, можем да предотвратим травмите. Някои травми могат да бъдат предотвратени, някои травми не могат да бъдат предотвратени. Голям процент от травмите зависят от външни фактори, повече, и в малка част от вътрешни фактори, като под вътрешни фактори, да говорим анатомия, физиология, хормони, неврология и така нататък. А когато даден човек си е направил травма, там вече е по-слабо място и трябва да се внимава, нали? Защото може да се повтори. Тенденцията е, ако направиш травма на едно място, да имаш по-голям процент да направиш травма на същото място. Спрямо човек, който не е правил. Нека да отсеем какво разбираме под травма и какво разбираме под просто, нали, лек inconvenience. Травма, според различните източници, е състояние на остро или хронично нараняване на дадена тъкан, което дава резултат от различни системи, болка и намалена функционалност. FIFA го класифицират на 4 степени. Лека, умерена, тежка и катастрофална. Като в зависимост от това колко дни си извън игра, се определя степента на травма. До около 10 дни е лека травма, ако си извън игра до около 10 дни. От игра говорим тренировки и мачове. От 10 дни до 27-8 дни беше умерена, над 1 месец е тежка, катастрофална е съответно травма, която прекратява спортната кариера. Така че, ако се абстрахираме от идеята, че леките травми са с някакъв дългосрочен ефект, а са по-скоро като показател, можем да кажем следното. На леките травми трябва да ги имаме предвид, когато се случат, да бъдем една идея по-осъзнати, когато тренираме, но някак си супер голямо внимание да му отдаваме на това, че видиш ли ти, някой ме е бутнал по време на тренировка, аз съм си разтегнал готелса или съм прекалил малко повече с обема на мъртвата тяга и кръста ми е изхванат. На тези неща не бих казал, че толкова много трябва да изпадаме в крайности да адресираме. От друга гледна точка обаче, ако имаме някаква по-сериозна травма, да говорим за умерена или за сериозна травма, за тежка травма, то тогава е редно да обърнем внимание на една по-качествена рехабилитация и да адресираме причината за тази травма. Както казах, при контактните спортове много голям е процента на травма вследствие на това, че някой те е бутнал, някой те е ударил, някой те е контузия отвън, някаква сила отвънка ти е повлияла на теб. Това е причината, примерно, спортистите, като футболисти, волейбол, баскетбол, всякакви контактни спортове да имат повече травми, като разкъсване на сухожилия, да имат разкъсване на менискуси, изваждане на рамена, лакти, счупени пръсти и така нататък. Неща, които идват от много голям външен фактор. Това са неща, на които ти не можеш да повлияеш. Това, което можеш да направиш, обаче е да си силен предварително, за да може, когато се случи тази травма, бързо се върнеш в играта и бързо да започнеш рехабилитация. Това сме го казвали в други ключи. Предпочитам да съм яд, за да може като са контузия по-бързо да се изправя на крака, отколкото да съм слаб и след контузия да не мога да се справя никога. И другото нещо, че след като се получи травмата, трябва да я адресираш с адекватна рехабилитация. Особено ако става въпрос за спортна травма, която ти си тренираш човек. Защото не можеш да си, примерно, да си стегнеш гърдата и на следващата тренировка да отидеш да сложиш упражнения, които натоварват гърдата. Хубаво. Започни с по-плавна прогресия, върни до място и започни да обръщаш внимание от там нататък дали тази гърда ще се обажда. Да. Забелязал съм, че в интернет пространството така наречените специалисти спекулират с превенцията на травмите. Има нещо такова. Сега, като цяло с превенцията на спортните травми е трудно да се справиме. Има много проспективни проучвания, т.е. това са проучвания, които стартират сега. Дава се даден протокол на определена контролна група от хора и се казва спазвайте този протокол, а друга контролна група не го спазва този протокол и в срок примерно от 2-3-5 сезона се проверява тази група, която е правила протокола, дали има повече, по-малко или същия брой травми и на базата на резултатите се казва, ето да, този протокол ни предпази от травмите, съответно той е по-ефективен спрямо неизползването на никакъв протокол. Има проучвания правени на тази тема и на този етап повечето от тях показват, че няма ефективност. Т.е. няма някакъв супер добър протокол, който да ни предпазва от спортни травми. Има няколко предложени от различни физиотерапевтични спортно-медицински асоциации за определени спортове, но няма универсален, който да е за всеки един спорт. И тук се обезмисля цялото нещо на това аз да продавам някакъв пакет, който ще те предпази от болки в коленете и от травма в коленете, защото обективно няма такова нещо. Да, ще спекулирам аз с механизми, лостове и биомеханика и кинематика и ще се създава илюзията, че много разбирам. Обаче няма как аз да знам колко е ъгъла на дадена става на даден човек, особено пък по интернет. Да.
И много внушително звучи, но си е чиста проба измама. Ти трябва специално да се отидеш и си направиш такива изследвания. Трябва да си направиш изследвания, трябва да прецениш доста работи. Ето, давам ти пример. Една машина за бедрени екстензии. За да бъде оптимално натоварването при бедрената екстензия, коляното трябва да се впадне с центъра на тежестта, при която се завърта лоста на самата машина. Ако не съвпадне, дори 2 градуса по-различно да бъде, вече натоварването на квадрицепса променя. 2 градуса практически няма как да ги обективизираш на място в залата. И сега, аз ти казвам, че трябва да клякаш до 90 градуса в моя протокол за превенция на болки в коляното. Казвам ти, че трябва да имаш еди колко си градуса изгъване при бедрените екстензии и ти казвам, че трябва да имаш не повече от 40 градуса, да кажем, флексия в гръбначния стълб по време на изпълняването на румънската тяга. Обаче, данните показват, че дори абсолютно неутрален гръбнак има супер голяма флексия. Мисля, че беше някъде от сорта на около 60 градуса флексия по време на изпълнение на тяга. И тук вече разбираш ли къде пропада цялата логика на това, да си спекулирам с моя bulletproof протокол. Те повечето хора са от типа what the fuck, брато. Звучи много впечатляващо. Да ти кажа сега тук 2 упражнения и да ти обещая, че никога няма да се контузиш. Но, както казах, това зависи от страшно много неща. Ако се чуеш това, що го правя така, за да мога да се активирам по-добре мускулите. А не като чичковците, където ти казват, че правят столицеви и припомпват като зайци. Правиш 10-12 от първите и после слагаш работната тежест и правиш еди колко си повторения. Да се върнем на темата. Тук говорим за bulletproofing, нали, за заздравяване на хора, които са в относително спокойна среда. Ами да кажем, примерно, че аз и ти се борим. На мен целта ми е да те победя, за да продължа следващия кръг на турнира. Ще те пазя, защото ти днеска си правиш упражненията и не трябва да се контузваш днес. Или ще те смачкам, за да продължа следващия кръг. Кое мислиш, че ще се случи? В такъв случай магически, това упражнение, дето ми беше за стабилизацията на рамото, за превенция на контузии от рамото, някак се обезсмисли, защото той ми извади рамото на армбар. Или на кимура, или на триангл. В някаква илюзия се живее, според мен. Не са живее в илюзия, просто хората не са запознати с това нещо и някои чакали се възползват от ситуация. Нали? Твоята работа не е да знаеш как да си стабилизираш рамото. Твоята работа не е да знаеш как да си натовариш бедрото. Твоята работа е да снимаш. Ти си идеален в това да снимаш. Затова като имам нужда аз да ми направиш клип, не си правя аз клипа самичък, я си говоря също камерата, ами те викам ти да ми направиш клипа. Ти като искаш да се излакуваш, не почваш да четеш в BG мама какъв компрес с улис, лук и чесън да си направиш на глезена, ами идваш и ти гледам глезен. Да. Проблема става, когато ти си ма слушал много как говоря пред камерата и почнеш да си мислиш, че разбираш много нещата и отвориш 2 статии в интернет и прочетеш 2 статии и почнеш да си майстор по колена и по превенция на колена, защото си ма слушал мене и си отворил 2 статии. Почнеш да даваш искани и неискани съвети на хората в залата или пък по-лошо почнеш да им взимаш пари за тези съвети. Тогава е драмата. Аз да бъда честен, много малка част разбирам какво точно го казваш, защото малко или много не съм го учил. Аз се опитвам да го говоря по възможно най-разбираем език. Не. Затова казвам, че една част не я разбирам толкова добре. По-скоро не я усвоявам, за да мога да я обяснявам аз. Това е едно ти да тръгнеш да ми обясняваш, че на колко ISO трябва да си нагласиш камерата, когато си отвън и когато си вътре в дадено помещение и аз да се правя, че го разбирам и да почна това да го използвам като маркетингова стратегия, да изваждам пари със снимане. Не става. Това е по-лесно. Нищо на високо ниво не е лесно. Да. Изглежда лесно, но не е лесно. За обобщение какво би казал? В обобщение ще кажа следното нещо. Не изпадайте в крайности. Това мисля, че и друг път сме го казвали, но не изпадайте в крайности, защото в крайностите обикновено повечето хора изферят. И тези крайности може да се разменя с просто някакви проблеми в взаимоотношенията с хората, проблеми в възстановяване сън и евентуално някоя друга лека контузия, но никога крайностите, когато не си готов за тези крайности, не са полезни. А в повечето случаи водят повече до не толкова регрес, колкото не водят до толкова прогрес за цената, която струва. И ако се чудите дали си купите на някоя гуру книгата за това как да се предпазите от болките в кръста, не се хабете. Ако ви е харесал клипа, лайк, сабскрайб, камбанка, харесайте на мат профила, ще се видим другия път. Аре, чао, чао!